Добър вечер! Добре дошли при Маша. Аз съм Маша и тази вечер ще ви заведа ръка за ръка с мен на този приказен... Добър вечер! Аз съм Маша, а вие сте при Маша. Тази вечер елате ръка за ръка с мен, за да ви покажа невероятните си коктейли. Заповядайте заедно с мен на това невероятно приключение. Обещавам ви, че ще преживеем невероятни моменти заедно и ви обещавам, че ще изпитате неща, които никога преди не сте изпитвали. Окей? Това, което искам да направя тази вечер с вас е да ви покажа моята версия на иконични, легендарни, супер известни коктейли, които и преди може би сте опитвали, но никога преди не сте опитвали моята версия. Когато ти не знаеш какво да правиш с всичкия този алкохол в шкафа, тогава да, отвори си телефона и послушай какво ще ти каже Маша в този момент. Това, което ще ви покажа днес е моята версия на един широко тачен, обичан коктейл. Всъщност този коктейл е направен за първия милиардер в света. Как се казваше, не си спомням. Крис Дженър. Коктейлът, който ще направим тази вечер заедно с вас, е обичан от много, от мнозина, от една генерация от хора. Измислен е в Ню Йорк за първия милиардер в света Крис Дженър. И този коктейл се нарича мартини. Но мартинито, което ще направим днес, по-скоро е мартин. Това мартин е наистина... Коктейлът, който ще направим днес, се нарича мартини. Но моята версия... Коктейлът, който ще направим заедно тази вечер, се нарича мартини. Но аз го познавам по-добре като мартин. Когато бях малка в детската, имаше двама мартиновци, които страшно много ме харесваха и двамата. Аз не можех да избера между единия и другия и накрая двамата ме биеха. Така че не можех да избера между двамата и затова накрая и двамата ме биеха, но тази вечер коктейла ще набие двама ни. И без да се бавим повече, нека започнем с приготовленията. За мартинито сега някои хора ще кажат, трябва водка, трябва джин, трябва не знам си какво. Но ние правим мартин, не забравяйте. Така че най-важното е, че е мръсния мартин, което значи, че задължително ни трябват маслини. Така, аз имам маслини от Ситония. Боже, това е салата Ситония. Няма значение, тези маслини сега ще ни послужат. Благодаря за тези маслини. Ох бе! Както виждате, появи се моята ножица, с която ще отворим маслините Ситония. Страхотни. Вътре има сокче и ние ще използваме сокчето, защото то ни трябва за мартинчо. Както виждате, вътре има и малко сокче, ето го. Но, освен сокчето, ние ще използваме и самите маслини, от които ще използваме техния сок. За малко щях да забравя много важно нещо. Трябва ви чаша за този коктейл. Моята специална чаша е чаша за мартини, която съм си сложила в фризера да ми изстива. Добре, оставяме още малко да изстива. Така. Забравих, че имам шейкър. Я дръж малко, дръж това малко за една секунда. Отваряме шейкъра, който сега ни трябва, за да сложим всичко вътре в него. Тук си има милилитри, както да е. Така, вътре ще сипем колкото има от тези маслини. В България няма олив джус, така че ние сега ще си направим олив джус. DIY.
Добре. Тук няма 50 мл. Тук има горе-долу 50 мл. Но сега ще използваме и маслините и да видим какво може да изразходваме от тях реално. Ето това да са няколко маслинки. Така. И тук имам цитрус преса, джусър, просто трябва, ако имате бившо гадже Мартин, абсолютно да използвате емоциите си. Мартин мисля, че е много популярно мъжко име. И да си представи, че той е маслината. Виждате, че се получава. Ако имате друг начин и метод за изтискване на маслини, приветствам ви. Много обичам маслини. Но и това върши работа. Ако имате друг начин, поздравявам ви, давайте. Тук сме DIY. Ето виждате как изглежда моето. Добре. Сега да видим какво сме направили. Има ли? Има. Добре. Имаме нашия олив джус. Тук имаме около 75 мл сок от маслини, който сега ще използваме, за да смесим с нашия алкохол, който може да бъде каквото вие предпочитате. В оригиналната рецепта се използва джин, водка и така нататък, вермут може би, но все пак аз разполагам с ограничени ресурси и заради това ви предлагам да използваме каквото ми е останало. Останало ми е водка с ванилия и от нея използваме един generous amount, или както се казва на български, колкото толкова. Ето аз си слагам тук едно цяло от това голямото, което е 1 ounce. Whatever that is. Нямам представа. Тук в post-production ще го сложат колко е. И тук ще сложа, втори. И сега ще попитате защо с ванилия. Има ли нещо по-специфично? Да, има. И това имах. Така. Така. Ще се взема. Както вече казахме, използваме водка с ванилия и нашия сок от маслини. И сега е вече време нашият коктейл да заприлича на истински коктейл и за това ще му сложим малко лед. Ето тук ще сложим 3 ледчета и затваряме нашето шейкърче и малко така ще го пораздрусаме, за да се смеси уникалния вкус на маслина и каквото друго има вътре и водка с ванилия. Според мен така изглежда добре. На цвят, на визия, горе-долу тук имаме 200 мл от течност, която сега ще
нашата течност сега ще бъде изсипана в чашата, която преди сложихме да стива така хубаво в фризера. Ето нашата много секси чаша, която така от нея се издига пара. Както виждате, толкова е студена, като сърцето ми. В нея сега ще изсипем нашия невероятен коктейл. Нашия мръсен мартин. Но той няма да е мръсен мартин, без да му сложим и нещо допълнително отгоре, да се личи, че е той, да се знае, че е той, да го усещаме всички, че е той, преди да сме го отпили. Като знаете ли тези гущери в гората, които са специален цвят, за да може така да отблъскват и да знаете, че не трябва да ги докосвате и да ги настъпвате в гората? Ами, мръсния мартин е по същия начин. Аз нямам клечки за зъби или нещо друго по-красиво, но имам шишчета. И сега ще използваме едно DIY шишче, като го подрежем така лекичко. Така. И на нашето шишче тук ще забучим една или две, колкото ви е кеф. Две ще сложим така, for good measure. Маслинки. Ето така красиво е една до друга. Ще ги поставим в нашата чашка, така. Тук нашите две маслинки са си полегнали приятно на върха на чашата. Много секси изглеждат на нашият мръсен мартин. Това питие, както казах, това питие може да си го направите в петък вечер, когато сте сами и не са ви останали вече приятели, които да ви се обаждат, но искате все пак да почувствате нещо, както преди години. Нека все пак да го опитаме. Всъщност на мен много ми харесва и бих си го направила много пъти. Така доста солено, но и се усеща ванилията, така че не е за хора със слаби сърца определено. Ако все пак искате второ мнение, ето моя оператор сега тук ще изкаже мнение. Да не го разлееш, моля. Аз мисля, че... неговата реакция е такава, най-вероятно, защото има бивш Мартин. Аз нямам, само са ме малтретирали в детската. И виждате до какво се стига. Любимата ми част сега. Благодаря ви много, че бяхте с мен при Маша. Очаквам ви следващия път, в който ще направим още нещо легендарно. Може да ни последвате ето тук някъде. Аз не разбирам какво е лошо, в смисъл, наистина ми хареса.